инфекциозно отделение е пълно. Сега се справя, ползваме допълнителни легла, когато се налага. Няма напрежение, дори с данните, които ви нося. Вчера 10 деца има, доказано. Колко се приети не мога да ви кажа, най-вероятно са върнати някъде вкъщи. Но в инфекциозно отделение от 25 приети, само 3 не са с грип. Като цяло нормално протича до тук. Имате ли настанени пациенти вече в други отделения заради... Други не. За сега инфекциозно отделение се справя и там са приети всички. Това е единственото. Колко допълнителни, и колко допълнителни се наложи да разкрият? Допълнителни ползваме от нашите резерви. От вътрешни отделения и там има 1% спешни легла, които там по един определен код се приемат пациенти. Колко се надяваме, допълнително? Допълнително 5 легла осигурихме, като за момент са 25 приети. Бяха 20 на обяд, от други отделения доказани такива явно с симптоми на грип и пред доктор Йотов. Има ли в тежко състояние деца? Защото знаем, Не, че деца няма в тежко. Те са приемани. Не, деца в реанимация няма. Няколко души възрастни имаше в реанимация, но не се след справили. прекаран тежък грип. Да, тежък грип с белодробни осложнения. Тази седмица по-напрегната ли от предната? Ами, не мога да ви кажа. Аз сега знам справка само за последните дни. Като цяло овладяно състоянието. Няма извънредна ситуация. Не се налага в други отделения да се разкриват легла с полиморбидни пациенти с придружаващ грип, както когато правеше тежката инфекция, COVID-инфекция. Тоест имате свободни легла в инфекциозното отделение? Не, практически няма. Практически няма. Ползваме допълнителни легла, когато се налага. За момент са точно леглата. Да се надяваме, че